днешната лекция. Здравейте на всички! Ще си говорим за птиците на откритите територии, на откритите пространства, най-общо. Вчера не знам колко от вас присъстваха на представянето на мониторинга на обикновените видове, кои успяха да слушат лекцията. Но там колегата Йордан Христов показа една картинка, на която показваше как почти всички птици са в храстите, откритите пространства почти няма птици. Въпросът е дали наистина в откритите пространства, където няма дървета и няма храсталаци, наистина ли въобще няма никакви птици? Това ни предстои да разберем днес. Какво представляват откритите територии и по-специално земеделските земи? Защото отделно ще разгледаме пасищата и ливадите като такива открити територии. По принцип, земеделските земи това са територии, които се намират извън границите на урбанизираните територии, не са част от горския фонд и се използват предимно за селскостопански дейности. Значително са повлияни от човешката дейност и са широко разпространени на големи площи в ниските части, но също така и в планинските райони. Някъде около 50% от територията на страната всъщност представляват такива открити територии и земеделски земи. По принцип, това, което е характерно за земеделските територии, че в по-голямата част в интензивните земеделски земи представляват огромни блокове от монокултури и те могат да бъдат едногодишни тревни култури или всъщност, които всяка година се подменят, могат да бъдат многогодишни тревни култури. Например, люцерната е такава. Между другото, тя е доста благоприятна за птиците и въобще за дивия свят. Овощни градини, храстови плантации, ивици, дървета и мозайки от тях, това са характерните за откритите територии елементи, като в нискоинтензивните земеделски земи всъщност има мозайки от обработваеми земи, от овощни градини, от ивици и дървета и храсти, които представляват най-разнообразни местообитания на птиците, като част от птиците предпочитат да гнездят по дървета и храсти и се хранят в земеделските земи. Кои са основните заплахи, всъщност свързани с птиците, които обитават откритите територии и земеделските земи? Най-големият проблем това е интензификацията на земеделието и основно прекомерната употреба на пестициди, химически препарати, най-различни видове. Общо за всички тях е, че те всъщност са отровни за птиците, когато попаднат в тях. Как попадат? При птиците, които се хранят с семена, обикновено попадат чрез хранене с третиране с различни хербициди и фунгициди семена. А пък гръбливите птици, които също са много чувствителни по отношение на пестицидите, основно когато се хранят с животни умрели, отровени от химическите препарати. Друг голям проблем, това е окрупняването на земеделските площи в монокултури. Представете си Добруджа, представете си Дунавската равнина, където на огромни площи има засети едни и същи култури. Също така, в много случаи се разорават синорите, изсичат се полезащитните пояси и отделни дървета, което всъщност не дава възможност на много видове птици, които, както споменах, гнездят по храстите и по дърветата, да обитават тези територии, защото нямат подходящи субстрати за гнездене.
а също така и в монокултури, интензивно третирани с химически препарати, не може да се намерят и насекоми, които са основна храна на други видове птици. Но сега ще видим всъщност, че земеделските земи, откритите територии не са необитаеми, всъщност и в тях живеят птици. По-голямата част от птиците са кокошеви или пък чучулигите също са птици, които обикновено гнездят по земята и в някои случаи не са много добри летци, като например полската ярибица. Така ни се случи на съботния излет да изплашим три полски ярибици, които излетяха изпод краката ни. Тези от кокошевите птици много са красиви. По принцип с червено, т.е. той като оранжево христо чело, бузи и гърло. Като също така опашката е също, със същия свято Христа. Иначе тялото е сиво. И в основата на гърдите мъжките имат едно голямо тъмно кафяво петно, което е много добре видимо. Докато при женските почти това тъмно петно липсва. Отстрани на корема има кафеви раета и отгоре е сиво кафяво с тъмни напетнявания крила, докато младите птици са кафеникави с надлъжни раета от страничната страна на корема и също така на гърба е подобен на възрастните птици. Всъщност ярабиците не са добри летци. Те предпочитат да се крият и излизат, т.е. излитат вече в най-последния момент, като се хранят с семена, листа, издънки, с насекоми също така, гнездят на земята и снасят много яйца. До 20 яйца може да има едно люпило, като отглеждат по едно поколение годишно. Ярабицата е ловен обект, не е застрашена. Също така е постоянен вид, като през зимата се събира на по-големията. Може да бъде, т.е. сходни са с планинския китлик и тракийския китлик и фазана. Както виждате, като изключим високите части на планините, Рило-Родопския масив, Стара планина, Странджа, обитава почти цялата страна широко разпространена. Другия вид, който е също така все още широко разпространен с една тенденция на намаляване в интерес на истината, пак поради интензификацията на земеделието, това е пътпъдъка. Пътпъдъкът е мигриращ вид и зимува в Африка и без високите части на планините, също така много високите части на планините, обитава цялата страна, като той е по-дребен, доста по-дребен от ярибицата, до 18 см големина на тялото, което го прави горе-долу малко по-едър от коса, но по-тумбе с къса опашка. Оперението е бежово кофяво с тези надлъжни ивици и штрихи отстрани на корема, по гърба. Главата също е раирана един вид с тъмно отгоре на темето, с бяла вежда, следващна от тъмна ивица, с черно гърло, като гърлица има на шията. По принцип, пак се вижда трудно, защото се крие и пак излиза в последния момент, т.е. едва ли не е, докато сте го настъпили. И всъщност се издава единствено по много характерното му обаждане, от което му носи името. Пътпъдък, така се обажда. В полет може да се сбърка с
с ливадния дърдавец, за който ще говорим следващия път. Много при полет, всъщност, краката му не стърчат отзад за тялото. Също така и самите птици като оцветяване са различни. По-сивкава е главата на ливадния дърдавец. Също гнезди на земята, сред тревата и снася до 12 яйца. Има едно поколение годишно. Тепърва мигрира, той вече ще можем да го чуваме и да го наблюдаваме в началото на май. Не е застрашен и е ловен обект. Не случайно казах, все още е широко разпространен. В много случаи през последните години се наблюдава спад на този вид. И всъщност благодарение на мониторинга на обикновените видове, който се осъществява, можем да хванем тенденциите в числеността на цялата популация в страната, която, за съжаление, е негативна. Има една много лоша практика, разпространена сред ловците бракониери, които са, особено по време на миграция, пускат примамки, които са забранени. По този начин привличат птиците да кацнат близо до примамката, след което ловуват на тях. Контрола в това отношение е доста слаб, за съжаление. Другият представител на птиците на откритите пространства, който също гнезди на земята и е постоянен вид, това е добре познатият ни фазан, като фазанът има полудиморфизъм, разлика между мъжките и женските птици. Като мъжка птица всички сте виждали, добре сте я запомнили, с характерните червени бузи, тъмна глава, кафяво на петнисто тяло, с сив кръп и също така с много дълга опашка и с бяла гърлица. Женските са доста по-невзрачни, пак имат дълга опашка, кафеви с напетняване и по корема отстрани, по гърдите по-фино и на гърба. Хранят се по земята с най-различни черви, насекоми, безгръбначни животни, гнездят също на земята, най-често в храсти и снасят до 15 яйца. Пак имат по едно поколение годишно и са ловен обект. И сходни видове с тях са лещарката и полската ярбица. По-скоро, когато говорим за женските индивиди, мъжките са, както казахме, несбъркваеми. Както виждате, по-широко разпространение в Северна България, в Тракийската низина, където са равнините, повече избягва планинските райони. Следващия вид е един вид кърблива птица. Това е белоопашатият мишелов. Ако се изпомните, след нашия излет до Искър, Пламена публикува в групата снимки на белопашат мишелов. Изключително красива птица. Среща се у нас целогодишно. Белопашатия мишелов е най-едрия мишелов. С размер почти колкото царски орел. Размаха на крилата му е до 150 см. Като цяло е светла птица с много светло тяло и с светла опашка. Няма на опашката кант, макар че при някои птици, които са много тъмни, може да има кант на опашката, но изключително рядко могат да се видят такива вариации. Обикновено възрастните птици имат тъмен корем отдолу. Добре видим полети, нали, тези покривните пера. Много голям бял прозорец и с
черен кант на маковите пера. Отгоре тялото им е еднообразно кафяво, светло кафяво, пак опашката си е светла и имат сивкаво кафеникави махови пера, докато младите птици са още по-светли, те могат да бъдат почти бели, нали, смисъл много светло охристи и с петна, които всъщност по-младите птици, петната им, тъмната част на корема е само отстрани. При по нали, с напредване на възрастта, това петно се затваря. Също така в профил прави V. Гнездото си разполага на скални ниши, също така може да гнездие на самотни дървета сред земеделските земи. Намирала съм гнезда на белопашати мишелови или в сред поле, а също така и по крайнини на гори. При липса на подходящ субстрат гнезди и по стълбовете на високоволтовата електропреносна мрежа. Преди няколко години, може би вече има 8-9 години, бяхме поставили изкуствени гнездилки за ловен сокол на няколко такива далекопроводни линии на огромните решетъчни стълбове. И когато пред 2018 година минавахме да проверим всъщност какво обитава сложените от нас гнездилки, в едната гнездилка се беше настанил обикновен такъв белопашат мишелов. Малко трудно се напъхваше вътре, но успешно. Така че дори на такива места гнездят. До средата на 80-те години е много рядък у нас. Започва да се разширява ареала му на разпространението му след средата на 80-те години. И вероятната причина, която е според мен, е намаляването и изчезването на царски орел от много територии на страната, вследствие пак интензификацията на земеделието и всъщност заемането на неговите местообитания от белопашатия мишелов, който е малко по-пластичен, екологично пластичен от царски орел. Уязвим вид е защитен на територията на цялата страна. Както казах, той си е от рода на мишеловите, сходен е с тях и с осояда, но е много едър и много светъл в принцип. Още една гръблива птица, за която споменахме няколко пъти. Сега обаче ще я разгледаме. Миналия път говорихме за два от блатарите, степни и полския, които са мигриращи. А днес ще говорим за един от двата блатари, които гнездят в България и също така мигрират. Това е ливадния блатар. Ливадния блатар е много интересна птица. Мъжките пак са с разцветка сиво-бяло и черно, като обаче са много добре разпознаваеми, защото освен че имат черни махови пера, които са много добре и ясно видими, имат и надлъжни раета по крилете, както отдолу, така и отгоре имат черна ивица. И по това много лесно се различават от полския блатар, който нямаше никакви такива ивици, само имаше черни махови, първостепени махови пера. С женските случаи е малко по-особен. Значи те са от този вид, който са трудно разпознаваеми по принцип, с бял кръст, траирана опашка. Имат също така къса тъмна ивица точно зад надкрилията тук отзад. Също така отдолу на крилете имат широка светла ивица. Светла ивица. Много ясно са раирани покривките от долната страна и относително тесен е кръстът, т.е. той е белия кръст, който се вижда над опашието, отгоре. Ако си спомните, при полския блатар говорихме, че е по-широк. Тук обаче гледаме
разлики, които са важни, когато, особено когато го различаваме от степния блатар. Възрастните женски птици са напетнени, докато младите птици са подобни, в смисъл с подобно оцветяване на женските, но са те не са напетнени по крилете и по гърдите. Имат доста тъмни второстепени, всъщност рамени махови пера. И заострени тъмни върхове на първостепените махови пера и по-светли прозорци. Почти нямат маска на самото лице, както виждате. Ако си спомняте, при полския блатар имаше по-добре изразена маска. Ливадния блатар е доста с ограничено разпространение в страната, поне според съвременните познания. Той се намира най-вече в източната част на югоизточната част на България, източната част на Тракийската низина и Странджа, Западна Странджа и Сакар, защото тук поне до последните години земеделието не беше толкова много интензивно, но също така се среща и в някои райони, включително в Дунавската равнина и Добруджа, които имат характер на по-интензивни земеделски площи. Храни се с гризачи и други древни бозайници, гнезди на земята, включително в ниви, като всъщност периода му на размножаване започва от април сега вече до края на юли. В края на юли, началото на август, вече могат да бъдат наблюдавани излетели млади птици. Защитени на територията на цялата страна, както всички гръбливи птици. И е сходен, както споменах, с полския и с степния блатар. Тук преминаваме на една друга група птици, които са много привързани към откритите пространства, също гнездят по земята и ги оживяват. И това е полската чучулига, която на неделния излет чухме да пее. Полската чучулига е единствената чучулига, единствения вид, който пее брашната си песен, докато лети в поле. Всъщност има и още един вид чучулига, която пее, но тя не е доказана още като вид за България. На един от излетите миналата година до Песапарските ридове бяхме уверени, че сме видели, написахме протокол, става въпрос за черната чучулига, написахме протокол до комисията за редките видове, но така или иначе не ни признаха чучулигата, така че ще продължаваме да си търсим черната чучулига, но сега говорим за полската чучулига, която е една от най-широко разпространените видове чучулиги в България, като с изключение на най-високите части на Балкана и Рило-Родопския масив, тя се среща на територията на цялата страна и всъщност не избягва дори по-интензивните земеделски земи. Това, което е характерно за нея, тя има слабо изразено качулче отгоре на главата, кафеникава с напетняване както по гърба, така и в основата на, т.е. в гърдите, на гърдите с бяло гърло и с кафява буза, като долу коремчето е беличко. В полет това, което се вижда, е, че птицата е еднообразно светло отдолу, с тъмна опашка, с бели крайни опашни пера. Отгоре също виждаме по същия начин чучулигата, опашката виждаме по-светла средна част, тъмни пера и накрая бели пера, които окантяват опашката отстрани. Също така има белезникав ръб в основата на, т.е. в края на маховите пера, второстепените рамените махови пера. Когато чуем, че пее във въздуха и слушаме нейната песен, характерна, ще я слушаме и в събота сега, живот и здраве. Не е
не е лесно, не е трудно да се разпознае. Храни се с насекоми, с семена, които събира по земята. И както казах, не избягва и дори по-интензивните земеделски земи. Основно обаче пасища и ливади обитава. Гнезди на земята и снася до 3 до 5 яйца. Не е застрашена. Другия вид, който също така се конкурира с полската чучулига по разпространение страната, това е качулатата чучулига. Много характерно за нея е тази качулка, която има отгоре перата, които образуват качулка с така доста дълга човка, издадена напред, с кафеникъв гръб, с надлъжни такива напетнявания по гърдите, които са, нали, не са като петна, по-скоро като раенца. Миналата година, като я гледахме на бесапарите, бяха много и се радваше, беше много колоритна. По принцип, когато лети отдолу, се вижда светла птица с ръждиви покривни пера отдолу, като опашката отгоре наподобява тази на полската чучулига, но няма тези бели пера отзад, а е по-скоро кафеникави пера, опашни пера. По принцип се намира в земеделски земи, пасища, покрайнини на селища, търси места с ниска трева и с ниска тревна растителност. Аз, когато бях ученичка, живееше и в нашия квартал много често се намираха такива качулачи чучулиги, става въпрос във Варна. Но със сигурност последните 15 години въобще вече не може да бъде видяна там, но типа на строителство се промени и така нататък. Общо взето с промяната на селищата, от селища с много пространство, открити между къщите, с много дворове и така нататък. И в селата на времето имаше и доста големи такива празни пространства като мери. С промяната и застрояването и бетонирането на всичко, просто тя бива изтласквана от тези украйнини на селищата, където се срещаше преди. Гнезди на земята, постоянен вид, не е застрашена и може да отгледа до 2-3 поколения годишно между април и юли. Надяваме се също, че в събота ще можем да я чуем и да я видим. Следващия вид, който е много характерен за откритите пространства и земеделските земи, и може би единствения, който все още така упорито населява дори интензивните земеделски земи, това е жълтата стърчиопашка. Имахме удоволствието в неделя на излета да гледаме доста мигриращи жълти стърчиопашки. Какво е характерно за жълтата стърчиопашка? Тя си е жълта в по-голям, нали, на гърлото, гърдите, корема долу, чак до подопашието. Характерен силует на всички стърчиопашки е доста елегантен, продълговат силует с дълга опашка, сравнително дълга човчица. И отгоре жълтата стърчиопашка е маслинено, такава кафеникаво, бие малко с леко съвсем на зеленикаво, но общо взето е в кафеникави оттенък. Като нашата гнездяща в България жълта стърчиопашка си има черна глава отгоре. Също така дългата опашка е окантена с бели пера в края. Ето тук и на рисунката се вижда много добре. Въпросът е, че жълта стърчиопашка има изключително много подвидове. Т.е. това са вариации, които са оформили в различни географски популации, но и всъщност
следват в хода на видообразуването. Един ден могат да се, ако таксономите решат, могат да отделят някои в отделни видове, но те по принцип могат да се кръстосват помежду си, затова се водят и подвидове. Нашия подвид е този Motacillus lavafelde. А сега, когато бяхме на язовир Мрамор в неделя, видяхме също така и Motacillus lavafelde с сивата главичка и бялата вежда. Също така имаше една, която беше с тъмно-сива, почти черна глава и с бяла вежда. Така че по време на миграция могат да се видят тези подвидове и у нас. Като женската по принцип няма тези ярки цветове на мъжката птица, по-опита е като разцветка, с много бледо жълто, с бяло гърло, с сива глава, с тази бяла вежда и с по-светло-сиво тяло. Младите птици пък са пак подобни на женските, но даже не са жълтеникави, по-скоро са кремави и имат лека огърличка, фина огърличка на врата. Храни се с насекоми и други дребни безгръбначни, гнезди на земята и може да отгледа по две поколения годишно, не е застрашена. Може да бъде объркана, т.е. сходна е с другите видове, които са от този род, планинската и бялата стърчилопашка. Въпросът е, че бялата стърчилопашка повече предпочита да бъде около водоеми, докато жълта стърчилопашка няма такива изисквания. Планинската стърчилопашка е в по-планинските райони, но в момента също може да бъде срещната по време на миграция. И друг един вид, който успяхме да видим в неделя и даже много добре разгледахме, това е сивото каменарче. Ето сега за секунда ще върна отново на стърчилопашката, да погледнем силуета, дългите крачета, много елегантното тяло, дългата опашка и леко като че ли тялото си стои по-близо до хоризонтала, отколкото до вертикала, докато каменарчетата обикновено стоят по-изправени по този начин. Също дълги крачета, по-къса опашка като силует и също така средно-дълга човка. Сивото каменарче е най-разпространеното от каменарчетата в България. Среща се почти в цялата страна с някои изключения. Обитава открити каменисти терени, скални сипа и т.е. там, където няма толкова много трева или висока трева, като гнезди в дупки по земята, между камъни, в кухини на скали. Има разлика между мъжките, женските и също така и младите птици. Така че, виждайки различни птици, може да се окажат накрая пак от един и същи вид. Като мъжкото е много добре отличимо, с бяло чело, сиво теме, тил, гръб отзад и в полет дори, черни крила, ясно видими. Опашката е бяла, с широк черен кант и черна ивица по средата на опашката. Както споменах и на излета, при повечето каменарчета този рисунък на опашката го наричат котва и в зависимост от това колко е дълга дръжката на котвата, също е видово специфичен белег. При някои видове е доста късичка, тук така имаме доста дълга котва. Добре изразена. Като всъщност в полет мъжките и женските се различават само по пак женските имат по-обити цветове. При мъжката имаме черно, тук така имаме тъмно кафяво, а при сивото, където е при мъжките гърба и темето и главата, при женските е кафеникаво.
Също така гърдите и при двата вида са светло-оранжеви, като женската птица е с включително до средата на корема влиза това оранжево. Гръбчето, както казах, е кафяво и тази презочна ивица, която е много добре характерна, изразена за мъжкото сиво каменарче, при женската е всъщност по-загатната, по-тънка. Младата птица е доста по-различна от възрастните. Тя има напетняване както по гърдите съвсем леко, така и по главата отгоре. Главата е сивкава. И също така по гърба, който е сивкаво кафяв, също има леко напетняване. Сивото каменарче е прелетен вид, не е застрашено и също така може да бъде сходни видове за него с ориенталското каменарче, испанското каменарче и ръждивогущото каменарче. Следващия вид е черногушото ливадарче. Говорихме до сега за стърчилопашка, каменарче, ливадарче. Ливадарчето, черногушото ливадарче е много рядко у нас през зимата, прелетен вид е. Доста дребна птица в сравнение с да речем каменарчето, по-дребна е от него, с по-збито и топчесто тяло, с по-къса опашчица, като има разлика между мъжките и женските индивиди, като мъжките имат ясно изразена черна глава, имат бяла полуяка, тъмно кафяв до черен гръб с бяла ивица и също така имат доста ярко ръждиви гърди и корем. И отзад при вида, който се среща при нас в Европа, над опашието е напетнено. Но също така има вариации, при които над опашието може да бъде изцяло бяло. Женските, по-подобно и на други видове, са с по-убити цветове. Тази бяла полуяка при тях почти липсва. Тя е по-скоро по-светла, с кафеникава глава, не черна, и с кафяво тяло, напетнено над опашие. И пак има ръждив корем, но доста по-блед, отколкото на мъжките. И има черни крака. Младите също са много по-различни от възрастните. Те са доста напетнени, изцяло напетнени, като само долната част на корема е светла. И също така може тук да забележите тези бели ивици, които имат на крилата. Те изглеждат като бели ивици в основата на крилете и по време на полет. Ръждивогушото ливадарче е малко по-различно от... Извинявам се, докато ви разказвам как изглежда. Забравих да ви кажа, че всъщност гнезди на земята в гъсти треви и че може да отгледа до две поколения годишно. Както казах, е прелетен и се храни основно с насекоми. Обитава пасища и ливади с храсти и равнинни местности, т.е. по-често разпространено е там, където имаме по-екстензивно и по-мозаичен тип земеделие. Ръждивогушто ливадарче също е прелетен вид. За него е характерно това, че при мъжките също така има полудиморфизъм, разлика между женските и мъжките. При мъжките има една много ясно изразена бяла вежда, която минава над очите и всъщност самото теме и бузата тук отдолу не са плътно черни, както при черногушото ливадарче, а са
изглеждат като фино напетнени, просто по-светло изглеждат, и имат оранжева гуша и гърди отпред и доста по-напетнено отзад кафяв гръб и, кафяв, и напетнено над опашие. Ето ще ви върна пак да погледнете мъжкото при черногушото ливадарче. Включително ето тук може да видите и гърлото как е черно при черногушото ливадарче. Докато тук гърлото включително си е оранжево. Имат доста по-големи бели прозорци на крилете, които освен този, който е тук нали, в основата на маковите пера, има един и в основата на първостепените махови пера. И всъщност при полет това, което виждаме, са две петна, които на крилете. И също така това, което виждаме, е бяла основа на опашката. Ето сега пак повръщам обратно да погледнем тук. Е опашката при черногушто ливадарче е изцяло черна, тъмна. Женските са подобни на мъжките индивиди, само че при тях вежата е светла, не е бяла, т.е. по-обити са цветовете и също е кафява, с напетнена отзад и всъщност тук основните разлики, когато говорим за женското черногушо ливадарче и женското ръждивогушо ливадарче, идва от тази бяла вежда тук и също така основата на опашката. Също се храни с насекоми, обитава ливади в планините, но също така и в равнините. Повече търси по-влажни ливади и пасища, гнезди в туфи и храсти или на земята и отглежда до две поколения. Годишно не е застрашен. Както виждате, много по-петнисто е разпространението, по-свързано е с открити пространства, които са в планините, макар че се среща рядко и в равнините. И след като видяхме каменарче или ливадарче, сега ще се запознаем с най-широко разпространения вид от групата от рода на копривачетата, силвия. Това е голямото белогушо копривачче. И то се среща навсякъде в страната, с изключение на най-високите части на планините. Прелетен вид е, като вече се очаква да се завърне. Очакваме го да се завърне. Април месец идва това, което е характерно за него. И пак има разлика между мъжката и женската птица. Малко по-голямо е всъщност от черногушото, от ливадарчетата. Също така има доста по-дълга опашка от тях и гледайки размера на тялото, човката всъщност е по-къса. Също така има светли крака. Като при мъжките има много характерна светло-сива глава с ясно видима бял пръстен около окото. Човка отгоре, която е сива и с светла основа и много ясно изразено бяло гърло. Между гърлото и гърдите, които са розови охристи, на практика има много ясно изразена черта, след което този цвят избледнява и корема надолу под опашието изсветляват почти до бели. Гърба е кафеникъв и крилата са по-ярко кафеви. При женските има го това бяло гърло също пак, но главата отгоре е кафеникава. И всъщност ярко-жълтите крила
контрастират върху останалото оперение. Ето тук може да ги видите и в отзад. Това тук е млада птица. Опашката също е окантена накрая с бели пера. Храни се основно с насекоми, обитава храсталаци сред пасища. Това е един от видовете, който, нали, за да може да обитава тези територии, му трябват храсталаци. Има до две поколения годишно, не е застрашен. Ще го чуем, надявам се, при следващите ни излети и той как пее, тъй като вече по това време през април месец се завръща в гнездовите си територии. Друг наш познайник, който всъщност е много разпространен, изцяло разпространен на територията на страната, това е сивата врана. Може да се срещне и в откритите пространства, за които е най-характерна, и в населени места, включително и в по-горски територии, включително и в доста високи места. Като сивата врана, мисля да пропусна обяснението точно как изглежда, защото всички сте я виждали. Това, което е характерно за нея, клюна е средно дебел, черната глава с много ясно черния нагръдник и сивите криле, сивия гръб и корем. Някой беше попитал преди време за черната врана. По принцип, вида, който се среща в България, е сива врана, като в Западна Европа същия този вид, под вида му е черна врана, която е изцяло черна, но у нас тя не се среща. Постоянен вид е, всеядна, яде всичко и може би и за това е разпространена толкова широко. От ларви и възрастни на насекоми до древни бозайници. През есента повече предпочита растителна храна и семена. Като гнездото си прави от съчки, обикновено е разположено много високо по дърветата. И също така, това, което е важно, го споменах и предния път, в стари гнезда на сиви врани гнездят гръбливи птици. Така че сивата врана също е строител, един вид както кълвачите, строител на гнезда, които дават възможност на други птици след това да ги обитават. Сходни видове са гарвана и посевната врана, която ще разгледаме след малко. За гарвана само искам да обърна внимание, че както го видяхме и на неделния излет, има той първо е изцяло черен и има много дебела, много масивна човка. Само секунда. Така, продължаваме нататък. И следващия вид, който ще разгледаме, това е посевната врана. Посевната врана също е постоянен вид. Това е вид, който е гнезди колониално по високи дървета. Понякога образува колонии от над 100 гнезда. Голяма е, на големина е почти колкото сивата врана. За нея е характерно това, че отгоре перата стоят леко штръкнали, като съвсем леко, като топирани. И също така в основата на човката има бяло петно и изглежда като плешива в тази част. Изцяло е черна. Като човката е доста по-финна, отколкото на гарвана глобар.
Храни се по земята с ларви на възрастни насекоми, с черви, с гризачи, с семена, с плодове, всичко, което може да намери. Обитава предимно открити земеделски райони, където има групи дървета, където може да си направи гнездата. Много често я виждаме през зимата да се струпва на и да нощува в градски паркове, край градски паркове. Голямо количество многобройни посевни врани редовно нощуват в парка Борисова градина. Не е застрашен и може, дори там го гледахме близо, ги гледахме близо до дружба. Включително съм намирала посевни врани в градинките, в градинките на Бан, където е между Цариградско шосе и Шипченски проход. Още един вид разглеждаме като привързан към откритите пространства, също много широко разпространен. Това е скорецът, обикновения скорец, по-специално, който има много характерната окраска, черна птица с метален блясък, с много фино напетняване, като младите птици по принцип, също така другото, което да обърна внимание е, че през размножителния период човката е жълта, макар и не толкова ярко жълта, колкото на коса, през зимата човката е тъмна. Също така младите птици са светло-кафяви, като постепенно с напредването на, нали, да, на месеците, като излетят със светло-кафяви, след това през следващите месеци и през есента, постепенно започва да се появява характерното оперение на скорците и стават много красиви с такова смесено оперение между кафеникаво и черно напетнено. Гнезди в халупи по дървета, скални и земни дупки, в кухини на електрически стълбове и сгради. Днес видях едни скорци, които си бяха харесали една дупка, направена в новопостроена сграда, най-вероятно с цел удушник или нямам никаква представа за какво беше направена тази дупка там в сградата. Точно кръгъл отвор, колкото да се вмести един скорец. Може и нарочно да е направена за птици, нямам никаква представа, но те си я бяха харесали и влизаха и излизаха от нея. Храни се с ларви, възрастни на насекоми, с оклюви, череши, вишни, черница, грози, с най-разнообразни такива храни. Като също това, което е характерно за скореца, е, че е добър имитатор, когато пее брачните си песни, е добър имитатор и понякога имитира такива звуци, които, нали, ще кажеш, че някой ти подсвирква, съвсем човешки звуци понякога може да възпроизвежда. И също още един вид птица, характерна за откритите пространства, това е сивата овесарка. В неделя я видяхме, макар и отдалеч, и също така за кратко чухме песента й. Като у нас тя е постоянен вид, но извършва и миграции, когато зимите са по-студени. Не е далечен мигрант. Като това е, овесарките по принцип са едри птици, по-едри са от ръбчетата, с доста тумбесто тяло и масивна човка, която от горната страна е по-тъмна, отдолу изглежда розова. Оперението е кафяво, с тъмни петна в формата на раета. Също така има напетняване по гърдите, което преминава фидно надолу от страни на корема. Също така има кафеникава буза с бяла юздичка, светла, и след това следва също така една по-тъмна ивица като мустак надолу.
Обикновено гнезди на земята, но когато пее, търси да кацне или на храсти, може на ниски дървета, включително на стълбове, включително на лампи в селищата, може да кацне, за да пее, за да се чува песента и по-надалеч. Обитава в основно пасища ливади, но също така и синори, и единични дървета и храсти в по-интензивните земеделски земи. Храни се с насекоми и семена и отглежда до две поколения през годината. Не е застрашена все още, но интензификацията на земеделието също и оказва влияние. Ние много често се шегувахме през предходните години, защото страната ни много често беше посещавана от английски туристи, бърдуочери, които искат да гледат птици у нас. И когато видят сива овесарка, всички се скупчват на тръбите и започват да гледат нещо нечувано, невиждано сива овесарка. Но това е така, защото сивата овесарка на практика заради интензификацията на земеделието в Западна Европа е почти доведена до изчезване, особено в Великобритания. И ние, за съжаление, сме тръгнали натам, но все още е разпространена почти в цялата страна, без най-високите части на планините. И последния вид, който ще разгледаме днес, това е градинската овесарка. Тя, за разлика от сивата овесарка, е прелетен вид. Също има това характерно за овесарките тумбесто тяло, широка и сравнително късачовка. Градинската овесарка е много красива птица, особено мъжката, защото има сива глава с жълт околоочен пръстен, жълто гърло, жълт мустак тук надолу, който се пуска от човката надолу към врата, оранжево кафяв корем и подопашие, и отгоре гърба е кафяв на тъмни раета, както е и по същия начин и крилете. Ето тук може да видите в гръб как изглеждат тези раета. Женската е подобна на мъжкия, но по-бледо от цветяване и с леко напетняване както по гърдите и корема отстрани, така и по главата отгоре. Градинската овесарка по принцип обитава пасища, обработваеми земи с синори и ивици от дървета, храсти, украйнина, гори. Дори се среща в разредени дъбови гори, но където и да се среща, гнездото си го прави на земята и отглежда по 2-3 поколения годишно. Пристига през април месец, т.е. вече пристига, а през есента напуска някъде през август-септември. Миналата година в средата на август се бяхме качили на Рила и там на високото намерихме мъжка градинска овесарка, която при всички случаи не беше гнездеща там, просто явно преминаваща, вероятно тръгнала полека-лека да мигрира и си хапваше нещо там, беше спряла на планинската пътека. Не е застрашен, но е приоритетен за опазване в Европа, тъй като по-голямата част от популацията на този вид е концентрирана в Европа. Това са птиците на откритите пространства, за които исках днес да ви разкажа. Както виждате, има птици, които вие ги познавате, има и птици, които всъщност видяхме за първи път на неделния излет. И птици, които със сигурност ще се опитаме да наблюдаваме по-продължително време и да научим песните им през съботния и неделния излет, които предстоят. Като
Сега аз не знам колко е часа в момента. Седмичното предизвикателство за всички вас си остава да си картирате птиците около вас, да си ги записвате, да споделяте, както Вяра сподели, че е видяла мухоловка. Ще бъде интересно за цялата група. Но предизвикателството, което имаме към момента, това е предстоящата кампания, която сме започнали от миналата седмица, а именно ние броим връбчетата. Аз не знам колко от вас всъщност са участвали в броенето на връбчетата до сега. Може да ми споделите. Има ли... Опа! Колко от вас са участвали в броенето на връбчетата до сега? Добре, имам. Така че, макар че броенето ще бъде чак следващата събота, споделям ви сега предизвикателството, за да имате време да се запознаете с условията, да се регистрирате като връбчебройци и да можете да всъщност да участвате в самото преброяване. Ако желаете, разбира се, но според мен ще бъде много добре да може да участвате в броенето на връбчетата. Най-малко ще ви бъде интересно. Не е сложно, никакъв случай. Само трябва да се регистрирате, да си изберете място, където казвате, че ще преброите връбчетата. И в уречения ден на 24 април излизате в сега, мисля, че беше между 9 и 12 часа, преброявате връбчетата и казвате от кой вид връбче, по колко сте видяли там, където сте обещали, че ще броите. Това е предизвикателството. Сега, ако имате някакви въпроси, нещо, което искате да уточним, също така да знаете, че следващия път ще говорим за птиците на степните местообитания. Напомням ви да си попълвате формата за оценка, както и от лекциите, така и от излетите, на които участвате. Направяме впечатление, че или забравяте, или не ви се пише, или не ви харесва, защото не пишете нищо. Много малко хора пишат, попълват формите за оценки. В края на всяка PDF лекция, която ви качвам в групата, може просто да си кликнете на линка, така както си гледате клипчетата за всеки един от видовете, които ви представям, и да попълните формата. Сега ви давам възможност, ако искате нещо, някой да каже, да пита. Аз само мога ли да предложа, ако може формата за оценка да я споделяш веднага, така може би ще е по-лесно и повече хора може би ще... Да споделям в чата ли? Ми да, ако е възможно, да. Ами, чакай да видя дали ще е възможно. Сега ще споделя. Само че когато сме на излет, няма как да споделя. Да. Ясно, аз имам предвид поне, защото на мен ми се случва наистина да забравям след това, като гледам, значи не желая да попълвам, не забравям. Да, само че да видя къде ми излиза, защо не ми излиза на мене чата. Искам... Аха, ето това. Ето, споделям ви формата за оценка. И така. Аз защото си мисля, че когато ви изпратя лекцията, оттам си го копирате и затова, но ако искате, мога да ви споделям и след по този начин в чата още в началото. Сега ще спра записа на лекцията, но очаквам, ако имате някакви